Защо придобих съдяло само преди няколко седмици? I stood on a pulpit in another nation. Стоях на алтар в една друга държава, в една църква. Or at the front door. Там някъде на входа на залата. Stood two men with shotguns. Имаше двама мъже с пушки. Because we were in a nation. Бяхме да служим в една държава. That people wanted to kill Christians. В която настроението беше такова, че искаха да убиват християни. You have the freedom. Тук имате свобода. To worship God in the area. Да се покланяте на Бога. Where we don't have to have guards at the front door. И не се налага да имате пазач на вратата да ви пазят от някой навън. Not many weeks ago. Не преди много седмици. I could say, oh, I love Jesus. Може да бе, о, как обичам Исус. Oh, I love Jesus. О, как обичам Исус. But we couldn't do it like that. Но не можехме да го направим така. Because I was in a nation and this is the way we sang the song. Бях в една държава, където така пеехме песента. Because of the people on that side of the building would hear us. Бяхме много внимателни, защото ако ни чуят хората извън сградата, най-вероятно щяха да влязат при нас да ни завлекат и да ни вкарат в затвора. So this is how those that came to that building worship. Така че по този начин хвалиха Бога хората, които бяхме там. Само с устите си се произнасяли без да се чува звук. Вътре в залата, където служихме на Бога, не се чуваше звук. Но се покланяхме на нашия Бог. Вие наистина сте благословени. Може да вдигате ръце, ако искате. Може да крещите от гърлото на гърлото си. Слава на Исус! Амин! Били сме в друга държава. Картината беше така, че около нас хората умираха. Имаше една жена с отворена рана в областта на гърдите. When they literally would place maggots inside the wound. Имаше буквално черви вътре в раната. So the maggots would eat the diseased tissue. И това е било направено нарочно с надеждата, че червите ще изядат повредената тъкан, заразената тъкан. And we put our arms around this woman as she lay there dying. Докато тя лежеше там и умираше, ние прегърнахме. And told her about the love of Jesus. И казахме за любовта на Исус. Told her how much he loved her. Казахме и колко много той обича. And her word says, I love him. И тя каза, аз също го обичам. Whether he heals me or not. Независимо дали ще ме изцели, избави или не. I love him. Обичам го. Whether he heals me or not. Независимо дали ще ме избави от положението ми или не. We can either seek the healer. Можем да търсим или изцелителя, или само изцеление. Бог иска да те изцели. Но много, че за много изцеление иска да търсиш самия нея. Днес тази жена е жива. Защото Бог изцели. В същото тази страна, we were praying for the sick. Молихме се за болни. People got healed. Хората си Бог изцеляваше. They didn't do like some Christians do. Те не правиха, както правят някои християни. Oh, thank you, Jesus, for healing me. Бог благодаря, Исус, че ме изцели. Went back to their seat and sat down. Да се върнат на седната места. They ran out of the building.
Изцелените изкачаха от залата, където бяха събрани. И крещяха с пълно гърло. Моя Бог ме изцели. Моя Бог ме спаси, крещяха. И казаха на всички, които минават по улиците, че Исус е жив. Амин. Поради тяхното свидетелство, там хиндуистите чуха за тия неща. И те решиха. Че искат да наранят хората, които са донесли Исус там в тая общност и истината за Исус. И започнаха да задават въпроси. И те установиха, че ние сме тия хора. И така те си нарочиха. Искаха да ни вкарат в затвора и да ни убият. Имахме планове за една много голяма конференция там. Тя беше за жени първо. Отделно за пастори планирахме. И в тази страна тия конференции трябваше да стават тайни. Поради страха от там хиндуистите, които искат да задушат всичко християнство. Бог обаче започва да изцелява хора. Хората се вълнуват от това. И така ние се взехме по ученията. И ние се притеснявахме, че понеже ние сме там, по някакъв начин ще навредим на тия пастори, които служат в такива тайни църкви. Затова нашите уроци, които имаме, които трябва да изнесем, и даваме на местните пастори в Индия. We worked with them for hours. Работихме с тях часове на ден. И посред нощ. Our team of four people. Нашия екип, който беше от 4 души. Си хвърли багажа в микробуса и напуснахме тоя. И оставихме на местните църковни водачи. Ние ги обучихме те да изнесат това, което ние имахме да изнесем като материал. Няколко часа по-късно ми звъня. И един от местните водачи се смееше по телефона. И той каза, ние, които са враговете, ние бяха там. И бяха дошли с автоматични оръжия. И ви търсеха. И ним казахме, елате, гледайте. Няма никой друг, ние сме си само. Амин. Макар че се тръгнахме, тези водачи, местните, взеха тези получени материали, които ги оставихме. Хората там в общността чуха за начина, по който са третирали хиндуистите. И те дойдоха на тия събрания, изпълнени с един праведен гняв. За да докажат, че могат да се покланят на Бога. И става така, че покрай цялата работа всички мероприятия бяха двойно по-големи посещания. Много чудеса се случиха. Много изцеление могат да правят. Защото Бог винаги продължава и делото си го завършва. Амин. Искам тази сутрин да ви кажа, да подчертая една тема, за която се говори вече. Чухте свидетелствата на нашите хора, които са с нас. Бог е Бог, който избавя. Бог е Бог, който изцелява. Няма значение в кой изпитание си в момента. Бог ни освобождава. Амин. Алелуя. Преди година I was in another nation
my wife. Бяхме заедно с съпругата ми в друга държава. We're very, very careful what we eat and drink in a nation. Много внимаваме, когато сме в чужда държава, как с какво се храним, какво пием. But occasionally, но става така. We will pick up something from another nation. Че често пъти се заразяваме от нещо в някоя държава. I picked up a particular type of parasite. В тази държава, в този конкретен случай, някакъв паразит ме зарази. Който атакува бъбреците. My kidneys went into failure. И бъбреците ми буквално казаха. I came very close to dying. Бях много близко до смъртта. The doctors were worried. Докторите бяха много притеснени. The nurses were worried. Медицинският персонал там стоите също. And this is what took place. И ето какво стана. In that hospital room, I felt like the Spirit of the Lord spoke to me. Там, докато бях болничната стая, усетих, че Божия Дух ми говори. He said, look up into the heavens. И Бог ми каза, погледни към небе. And on one side, I saw angels of darkness. И някак сега се видях от едната страна и на тъмнината. On the other side, I saw angels from heaven. Но сякаш от другата страна видях ангели, които са небесни. And in the middle, I saw angels fighting. А в центъра имаше битка между двата вида. And the Holy Spirit said, they're fighting over you. И той Святия Дух ми каза, битката е за тебе. So what are you going to do about? Ти какво ще направиш, какво решение ще вземеш? He said, proclaim my word. И Бог ми каза, споведай моето слово. So I started speaking God's word. И аз започнах да говоря думите на Бога в Писание. Yes, you're my healer. О, Исусе, ти си мой изцелител. By your stripes I am healed. Твоите рани аз съм изцелен. Аз съм спасен със спасението не само за вечността. Но твоето спасение дава и физически цели. Започнах да се покланям на Бога и да го хваля. След 10 часа бях изписан от болницата. Бъбреците ми отново си поеха функцията за работа. Бог е Бог, който ми изцелява. Той е изцелителя. Алелуя! Алелуя! Края на миналата година, докато се бяхме върнали от такова пътуване в друга държава, не се чувствах много добре и си казах, пак нещо съм пипнал. Отидох на лекар, той направи много изследвания. И той ми каза, не, доктор Холан, проповедник. He says you've got problems with your heart and your carotid arteries are all blocked up. И казва, имаш проблеми с сърцето и със едно от вашите артерии блокирани. I said, what do you do now? He said, you need to run a test and then you go in and clean you out. И той казва, питам, какво правим? И той казва, ми трябва да те изследваме и след това да влезем вътре в артерията да прочистим. So we spent all the time. Назначихме процедурата време. But then my wife and I went home. Но тогава се съпругата ми се прибрахме вкъщи. We called my son. Вайкам се на сина ни. Some of you have met my son, he's been here. Някой от вас го познава, той има в тази църква. We started praying the following prayer. И почнахме да се молим със следната молитва. When they go to do the surgery. Когато започнат да ме оперират. They will discover what they thought that they saw. Да открият това, което са си мислили, че са видели. Да разберат, че той не е там. Да бъде изцелен на практика. Преминах през тази операция. Докторът видя изследванията. Идва при мен до главата ми, до леглото. Слага ръка на работа и вика, проповедника. Това дете си мислихме, че е там, ако нямаш там. И те ми казаха един на друг доктор да съм сигурен. Всъщност довеждат и друг доктор. Правят същите изследвания. Идва пак доктора при мен. И вика, проповедника. Трябва да хвалиш Бога. Вот си мислихме, че имаш вътре. Не беше там. Защо ми споделят тези неща?
wants to heal all of us. Защото Бог иска да изцели всички вас. Amen. Statistics throughout the world. Статистиките по света. Tells us that in every church. Ни казва, че във всяка църква. There are men and women who are hurting. Има мъже и жени, които страдат от различни неща. From abuse. Например, някой злоупотребил с тях. Horrible marriages. Проблеми, ужасни проблеми в брака. With sexual issues. Имат някакви проблеми в областта на сексуалността. Darkness of life. Имат някакви много тъмни преживявания в живота. Even though you may be a follower of Christ. Значи, дори да си последовател, да си Христов. You may be sick. Възможно е, ако някой да спомня, може някой да злоупотребил с тебе физически. Но Бог казва, че може да ни изцели. И вие чухте вече много свидетелства днес. За това как Бог изцелява. За това, че можем да ходим свободно. Заради славата на Господа. Амин. Ние нужно да стоиш депресиран. Ние нужно да ходиш обесърчен. Защото Исус Христос е жив. Исус е загрижен за теб и за мен. Амин. Заради това какъв е Бог, трябва наистина да сме развълнувани, да ни лечи. О, Бог е велик Бог. I have a list. Имам си списък. But I often share with people like you that worship God with me. Изподелям този списък често с хора като вас, които заедно са поклонени на Бога. It says my never again list. Това е така наречения моя списък никога отново. Like I will never again touch the hot stove. Например, никога отново не бих бутнал горещ топлон. But listen to this list. Чуйте този списък. I will never again confess that I can't. Никога повече няма да говоря с устата си, че не мога. Because I can do all things through Christ Jesus. Защото всичко мога чрез Исус Христос. Алелуя! Ти и аз можем всичко с помощта на Господа. Никога повече отново няма да изповядам, че нещо не ми достига. Никога повече няма да кажа, че нямам достатъчно. Защото както моята майка казваше някога, баща притежава добитък като хиляди хълмове. Нашия отец е собственик на всичко. Той се знае какво се нуждаеш. И той ще скъпи нуждата ти. Знам, че той ще скъпи нуждата ти. Алелуя! Бог е Бог, който дава. Никога няма да кажа на глас. И да си мисля, че няма да все нещо ще ми достига. Никога повече няма да кажа, че ме страх. Защото в Тимотея показва, Бог не ми е дал дух на страх, но на сила, любов и на здрав, който ми се въвладени. Слава на Господа! Не ме е страх от индуистите. Не ме е страх от комунистите. Не ме е страх от дявола. Не трябва да се страхувам от хора. Не трябва да се страхувам, че може да умра скоро. Защото Бог ми е дал здрав разум. Бог ми е дал вяра в него. Никога няма повече да изповядам, че съм слаб. Защото Библията казва, the Lord is the strength
че Господ е сила на живота. And the Bible says that the people who know Jesus, и Библията казва, хората, които познават Исус, shall be strong and do right things. Ще бъдат силни, ще се укрепят и ще постигат велики неща. Алелуя! Преди 42 години my wife and I got married. Аз и моята съпруга се взехме. For several years my wife used to follow me around and I ministered and prayed for people. В продължение на няколко години моята съпруга беше на всяка свет, докато служа на хората и проповядвам. And she would follow behind me with a box of Kleenex. Тя ходеше след мен с една бутилка, такава с салфетки за побиране. And she prayed with people. И след като се моля за хората, тя идва и му подава една такава мокра салфетка. Потупка каза, Бог те благослови. Моля се за друг човек. И тя дава на човека, който за който. Бог те благослови, сестра. Тя имаше служението на мокрите от кърпички. Слава Бога! What they ask him, what are you doing? И then he goes, who brought you? To say, I don't know, what am I doing? I said, you follow me around with the Kleenex. And I said, who brought you? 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 He said, God's called you to more than handing out Kleenexes. And he goes, God, ти е поверил повече, отколкото да раздаваш мокри кърпички. Очаква повече от те. God's called you to be fishers of men. Бог ти е призвал да ловим хора. Всеки от вас в тази зала си има призвание. Всеки един от вас е издигнат от Божията ръка. Трябва да кажете на света какво Бог е направил за вас. Станете от мястото си. Говорете на тия около вас за Исус. Избавя всички нас от огнения пламък на пъкъл. Спасил ни е от това заслужено проклятие. Бог продължава да ни избавя и на тая земя от депресия, от различни житейски проблеми. Амин! Слава на Бога! Писал съм си и друго никога повече. Никога повече няма да кажа, че дявола печели. Защото по-велик е онзи, който е в мен от онзи, който е в света. По-велик е онзи, който е в нас от онзи, който е в света. А от слава на Господа. По-велик е Той, който е вътре в нас. Алелуя! Моят Бог е реален. Миналата година моят брат отиде във вечността. Когато бяхме деца, ние пеехме една песен. Моят Бог е реален. Защото Той е реален вътре в душата ми. Моят Бог е реален. Той е реален и за теб. Амин. Когато се премести в вечността при Господа, той беше на 82. Все още до последно стоеше на вона. Все още ходеше по магазини, по кафенета, по улиците и говореше постоянно на хората какво означава за него Исус. Вие и аз не сме прекалено стари, нито сте прекалено млади. Трябва да споделяме Божиите благословения с другите. Алелуя! Никога няма да изповядам, че съм победен. Защото Библията казва, че ние триумфираме заедно с Христос.
scripture. Като го чуя този стих, I think of when I was in high school. Си спомням един период в живота си, когато бях в гимназията. Там е било популярно младите хора да се правят такива музикални състави. И такива едни състави, които пеят в движение, като духова музика. И си спомням нещо. When they would march. Докато той състав ходи, свири и пее и свирят на инструментите, аз бях отпред. И понеже моя Бог каза, че съм победоносен, аз си представях началната триумфираща оркестър. Вие и аз трябва да сме развълнувани, щастливи и да имаме мир. Защото Библията казва, Бог ще направи така, че ние да вървим да успяваме да печелим. Слава на Бога! Никога няма да изповедам, че не ми достига мъдрост. В Тексас аз и брат Рейнард имам един общ познат приятел. Тексас е дълга дума. В Тексас го произнасят този израз, малко го усуквате жаргонно, да кажем, или с като диалект. Всъщност не ни казва Тексас, ами аз съм от Тексас. Малко теже си предава. There's a brother in Texas, a reverend I know. И така има един брат, който аз и Рема го познаваме в Тексас. He's a small contractor builder. Той има малък бизнес с строителство. He's not educated. Не е образован. He barely can read. Почти трудно чете всъщност. And he's very talented with repairs, rebuilding, electricity. Много способен в областта на строителство, електрическо строежи и така нататък. I said, because he couldn't read. И аз така, понеже не можеш да четеш, I said, can we help teach you to read? Може да ти помогнем да те научим да четеш. He says, I don't need it. И той казва, не ми трябва. I said, why? И попитам, защо? He said, I need something, I'm right. И той казва, ако нещо ми трябва, аз се моля за него. He said, I'm working on some electricity. Например, ако работя по някаква електрическа схема. He said, I just stop. Просто спирам. Падам на колени. И се моля, Боже, помогни ми да схвана какво става с този стег. И аз му казвам, ти си лук. Работиш с жици, с ток. И си няма гата, какво да ви. И той казва, дай Бог ми каза как да оправя нещата. Glory! Звучи малко странно, че хвостурно, нали? Но това е истинска история. За вас и мен може да изглежда необичайно. И штурно, но той виждал съм го много пъти. Да спира това, с което се занимава. Поглежда нагоре. И казва, може да помогни ми. Чака. И отива и за там, което прави, продължава да прави. So, така. You want business? Ако ти трябва мъдрост, just not be asking the wrong people sometimes. Може би понякога питаш погрешните хора за това. Maybe we should be asking God more often. По-често трябва да питаме не. Just a thought. Просто подхвърлям на идея. Hallelujah. Because I travel the world. Понеже пътувам много по света. We attack often sicknesses. Често пъти ни атакуват болести. I know there's a target on my back. Аз знам, че като служител все едно имам като мишена на гърба си, с която дявол се цели в мен. Because I know that my wife and I call all the world. Знам, че аз съпругата сме призвани да обикаляме по целия свят да служим. And that's right, of Bulgaria. Относно България, така сме се оговорили с вас, когато ходим на места, където другите не особено силно желаят да отидат.
Ходим на места, където отвънка е 20 градуса. It's 20 degrees on the inside. 20 градуса и вътре. If it's 40 degrees centigrade on the outside. Ако навънка е 40 градуса. It's 45 degrees on the inside. Вътре където сме ние 45. If it's 0 centigrade. Случва се така, ако навънка е 0 градуса. It's also 0 centigrade on the inside. Там, където ни служим вътре, също сградата е 0 градуса. Sometimes the enemy comes. И понякога дяволът така идва. And he succeeds for a short time. И понякога за кратко успява. To bring sickness. Да ни разболее. But the word of God said. Но Божието слово казва по въпроса. By his stripes. В неговите рани ние сме изцелени. The word of God said. Божието слово казва. That he took our infirmities. Че той взе на себе си нашите немощи. The word of God said. Божието слово казва, че Той понесе нашите немощи и болести. Амин. I can't explain a lot of things. Много от тези неща не мога да ги обясня. But I can tell you from personal experience. Но ви ги говоря от личен опит. That my God has saved our lives many times. Бог е спасял живота ни много пъти. Saved us from being killed by bullets from a machine gun. Опасваме от куршуми от автоматично оръжие. We've been threatened to be blown up with a bomb in Pakistan and he's important. В Пакистан и нищо пакистанската граница заплашва да ни вземат бомба. We've been attacked by many different illnesses. Всякакви видове болести са ни на поле. And I want you to look. И бих искал да видите. I'm here. Тук съм си. Не заради нещо специално в мен. Brother Russell, you're so comfortable. Not because of any one of us. Както брат Русел каза и всеки друг, не, че ние сме нещо специално. It's because my Savior lives. А защото нашия Спасител е жив. Oh, how I love Jesus. О, как обичам Исус. Oh, how I love Jesus. Amen. Amen. Почти всяка сутрин се събуждам с някаква песен така в ума си. Когато постарете като мен, нещо се случва. Вътре в това тяло има един младеж, който се опитва да се извъкне навън. Тъй, че сутрин като събудя и като усещам така в кокалите, че не всичко е както трябва, но отвътре оня младеж си пее. О, как обичам Исус! Амин! Какъв велик Бог е този, на когото служа. Колко невероятен, велик, силен и мощен е нашия Бог. Това, което искам да очаквам от вас, е да разпознаете нещо, да достанете. Божият Дух е точно тук сега. Няма нужда аз да ви полагам ръка. Просто трябва да приемете на Господа лично за себе си. Аз ще се помоля на всички. Ако някой има проблем с сърцето, нека сложи ръка на сърцето. Ако имаш проблеми с белия дроб, сложи ръка на белия дроб. Където и да е проблема, там постави ръка. Сложи ръката си там. If you're concerned about your children or your spouse, ако имаш притеснение или грижи за брача, партньора, за дете, Бог може да даде изцеление. Ако правилно съм разбрал, дори вчера вечер, бяхме с младежите на центъра на Русия. Coming up to me. И чухме свидетелства от хора, които идваха при мен. Спомняха се за екипа, с който бяхме преди 3 години. Намерихме хора, които екипа преди 3 години се е молил на тях и е пророкувал. И
и имало изцелени бракове. Ailments were healed. Болести различни са били изцелени. But the prophetic words came to pass. И това, което са пророкували преди 3 години хората от нашия екип, се е сбъдло. Not because of us. Нищото ни сме нещо. But because of who he is. Но заради това, кой е той. Amen. Амин. We close. И така завършвайки. The final word that I would say to you. Последното, което бих искал да ви кажа. Is to fall. Love with Jesus. Много е важно да се влюбите в Исус. Да се влюбите в Него. Истински да го обикнете. Сега ще се помоля с молитва за изцеление върху всички. Отче, ти казва, че чрез своите рани ние сме изцелени. Че всички болести, слабости, немощи were put underneath. Бяха поставени до Твоите нозе. Там на кръста. И аз сега заявявам, че всяка демонична атака върху Твоите чада, които са тук в тази зала, биват разчупени и съсипани в името на Исус. Всеки път на тъмнината говорим ти сега в името на Исус. В името на Исус. Because the blood of Jesus was spilled. Поради това, че кръвта на Исус беше пролята. He was wounded for our transgressions. Той беше наранен за нашите беззакония. He was bruised for our sins. И той беше бит за нашите престъпления. You and I. За да може вие и аз да бъдем свободни в този живот. You and I. Вие и аз walk in healing today. Да бъдем изцелени днес. Вие и аз да имаме мир днес. Заради Исус. Исус е Господ. Исус е нашия изцелител. Исус е нашия спасител. Той, който ни изкупва. Той е този, който ни обича истинно. Слава за името на Исус. Халелуя. Бъдете благословени за Бога в името на Исус. Амин. Има един стар хор и една мелодия, от която се опитам малко да ви запея. Нека Господ да така да може да дъхне върху мен, да духи върху мен. Може друг дъх да дойде върху мен. Let the Spirit of God. Е, какво ще е дух? Now breathe on me. Може дух и Божия дъх да дойде върху мен. Let breathe on you. Нека той дъхът му да е върху вас. Нека той дъхът на Бога да е върху вас. Нека Божия дух да бъде върху вас. Амин. Алелуя. Благодаря още веднъж за гостоприемството. Благодаря ти, че сте.